Това е обещанието, което ни даде полицията, че 5 минути ще ги пуснат. Ето ги тяхните разпореждания. Ние трябва да сме длъжни да изпълняваме, а тяхната дума е нищо. От тук нататък, народе, гледайте ги и като ви кажат нещо... И гласувайте за тях. Живи излезте да прощайте стотици хиляди. Това ще е чого се посава. Ние това искаме да излезем стотици хиляди. Какво става първите БДВА? Какво става? Виж, че се правят. Там всичко правят. Виж, не е ли човако, дето каза, че блокират живи вериги. Това е пълно съдействие от община и полиция. Нека ти мизерници тук нещата. Нашия е Те там да ставаме блокирани. Ето да ги блокираме тези... Ми дай сега пеша ще си отиваме така, нека помега. Имаме пайка да стана добре.